Болшевишката революция в Русия през 1917 година е плод на една утопична идеология, която идва на бял свят в името на абсолютното равенство между хората. Тя с насилие се опитва да промени човешкото общество и отношения. Тя извърши едно социално инженерство, коментира в предаването темите историкът и преподавател в Нов български университет, доцент Лъчезар Стоянов. Започва с една лъжовна идеология, опита да наложиш една утопия и една обществена лъжа да докараш така в живота, да я превърнеш в реалност. Второто е, разбира се, за нея е това, че всъщност другаря Ленин, и както и ръководството на болшевиките, са всъщност изпратени в Русия като една от секретните и стратегически операции на германски генерален щаб, с цел, което и Ленин прави, да закрие източния фронт. Той идва с тези лозунги за мир, хляб и светло бъдеще. Това беше опиумът, който спечели масите тогава. Обаче нито след това има мир, нито има хляб, нито има светло бъдеще. Разбира се, това е безкупилната демагогия. Тя е наистина една от... Ленин идва на гребена на една безкрупулна обществена демагогия. Обещава това, което той въобще не се и мисли, не се и стреми да извърши. Воден от идеологията на марксизма, той иска да наложи и приемат, че в болшевишкия период това е начало на една световна пролетарска революция, в резултат на която ще изчезне, както Енгелс пише в знаменитата книга, семейството, частната собственост и държавата като такава. Тази власт ще извърши тази огромна трансформация. Идеологията на комунизма, господствала над 70 години в Русия, е антидемократична и антихуманна. Срещу тази истина обаче все още има съпротива и за това съществуват и досега много лъжи и неистини за събитията от преди 100 години, е мнението на доцент Стоянов.